Здравейте! Благодаря, че дойдохте при мен. Трябва да ви задам няколко въпроса. Въпросите са само 10, надявам се да ми отговорите абсолютно честно. Първият ми въпрос е, как се казваш? Аз се казва Аларап Алхабиб Ел Азаруи. Бона дженте ди сера, гранде фанатичели. Аз уважавам фанатичели. Добре, задай ми въпросите и ще ти отговоря абсолютно честно. Знаеш, аз съм мафиот. Къде ми е пурът? Без пура не мога. Къде ми е уискито? О, не може уиски! В ефир! Боже господи, аз тук колко предавания съм направил. Ти си нямаш на идея, бе, човек. Хубаво, няма да пия. Ще говоря трезвен. Как се казвам? Дон Фифо! Корлеоне. Защо FIFA? Защото аз играя FIFA. Преди не играеше FIFA, за мен играеха FIFA, фанатичели. Но той е много слаб и затова аз играя FIFA. Аз съм по-добър. Вторият ми въпрос е, откъде си? Идва от Дубай, идва! Аз съм от Сицилия, сицилианската мафия. В момента живея в Милано. Проучвам как да купя Манчестър Юнайтед, искам да купя в тази кариера. Да купа мои футболисти. Да дам малко пари. Мафията, да вкарам съдиите да купувам. Но не знам, сигурно ще трябва да направя сделка с Арабина да купиме заедно Манчестър Юнайтед. Трети въпрос. С какво се занимаваш? Занимава се с петрол. Потреб продава много. Много продавам. Тук на Мерички продава. Той продава също без пари. Взима от мене, аз му подарява. И той тук дава без пари, се прави на депутат. Четвърти въпрос. Имаш ли си приятелка? Или пък приятел? Как може да питаш дали си има приятел? Ти луда ли си? Аз има приятелка. Много приятелки има. Ден за ден, защото те не сериозни. Качват се в Бентли, идва, тръгва си. Само моя коля гледа, не гледа любов. Аз със сърце много обича, но те не ме обича. Дали си имам приятелка или приятел? Еми, какво да ти кажа, брат? Приятел със сигурност си не имам. Приятелки си имам много. Идват и си отиват. Ако искат и момчета да заповядат, да седнат на Дон Корлеоновия и да си отиват. Тоест, това е Фифо Форлеоновия. Фифо Форлеоне. Ей, го е тука. Идват и си отиват. Поскачкат малко и чао. Пети въпрос. От кой отбор си? От кой отбор аз? Там, където има най-много пари. Най-много пари имам ПСЖ. ПСЖ аз много харесва. Манчестър Сити малко намали пари, но аз пак ги харесва. Аз обичам само където има много пари. Разбираш ли? Разбира ли? Аз от кой отбор съм ли? Аз съм там, където има мафия, където може да се купува съдии. Чул съм, че тук в България може. Имало един отбор, Лудогорец. Пробивал съдии, пробивал всичко. Може да купи Лудогорец. Защо не? Но там много пари се дават. Също харесвам отборите, които се свири за тях. Охо, сега не мога да се сета за друг отбор, който повече да му се свири. Шести въпрос. Харесваш ли Фанатика? Дали харесва Фанатика? Фанатика, аз го харесва. Защо да не го харесва? Защо му участва в негови клипове? Ама като цяло аз му плаща, за да участва. Не си мисли, че участва без пари. Той ми иска пари, много пари ми иска. Дали харесвам Дон Вито Финитичели? Охо, гранде фанатиче. Гранде. Голям е фанатика. Разбира се, че го харесвам. Участвам в негови клипове абсолютно безплатно. Просто много го обичам. И искам също така да го вкарам в моята мафия, да бъде той ми дясната ръка. Седми въпрос. Мразиш ли другия? Нали мраза Фифо Корлеоне? О, Боже господи, Боже! Той иска с мен ли да тръгва във война? Аз арабин, има пари, има мафия. Среже му гърля. Направо вади ножа и среже гърлото.
Разбираш ли? Няма да го бави. Разбираш ли? Не ме интересува мафия ли е, какъв е, какво е, защо, откъде идва. Мен не ме пука. Аз такива като него съм ги срязал гърлата и после мен никой не ме търси. Аз дава купища пари, купища, милиони, милиарди. Мен не ми пука. Мога да го убия с една ръка, или с един нож, или с един пистолет, или мои прати хора. Но няма да го стреля, няма да го убива, може да направим след време с него да купим Милано. Да направим и там богата мафия. Хем ще е мафия, хем ще има много пари. Дали мразя арабчето ли? О, Боже Господи, ще мразя аз някакви хора с някакви турби по главата. Ти луд ли си? Сложил си турбичка от подзеленчука и ми идва тука да ми снима. Брат, ти цирка джази си, какъв си, гримира се, прави се. Абе, бегай тоя травестит, махай го тук. Не го мразя, как ще го мразя, но мога да направим сделка с него. Но да не ми се прави на отворен, защото както той реже гърле, така както си изказва, директно стреля с пищола и умира. Ще участваш ли в новите проекти на Фанатика? Какво смята за бъдеще? О-хо-хо, аз работи мисли от днеска за утре, аз повече не може да мисли за дълго време. Знаете, хора с пари, какво да прави, ебе, кога пари има, сега отива на море, отива с моя жена, да видим дали ще бъде жена ли, не е ли жена, какво ще стане, не да не ми помисли, че е мъж, но аз така внимава, надява се да не курва, но тя сериозна, може и курва да излезе накрая, ако излезе аз ще изрежа гърлото и на нея и край до там. Отива си от този свят и това е. Дали ще участва в нови проекти на Фанатика? Фанатика трябва да намали малко цена, той иска много пари. Какво направи с тези пари? Виждате студио, направи си някаква стая тук за няколко хиляди лева, няколко стотин лева. Нищо не е направил. Къде са други пари? Къде са други пари? Купува съдии, купува всичко, купува. Играчи, влиза им. Там някакви хора се разпадат с кучвърчета, се разкарват. Не, чух за някой манджуко. Разказват се, купува титли на Манчестър Юнайтед. Не така, не. Ще спре да участва, ако така прави. Аз не иска да ме свързат с мафия мене. Аз не иска да коля. Но ако трябва, ще умре и фанатичия ели. Не ми пука. Какво смятам за бъдещето си? Ами и сега заминавам и аз на море. Дали заедно заминаваме? Това е фирмата тайна. Възможно е, но аз си отивам в Италия. Връщам си се там, при мафията, при моите хора. Не ме интересува тук в България да идвам. Тук само правя футбол, развалям нещата. Оправям ги. Дали ще участвам в новите клипове на Дон Витов или Тичели? О, Боже Господи, гранде! Разбира се, че да. Благодаря, че даде това интервю. Надявам се и за напред да работим заедно. Благодаря. Благодаря и аз, че ми взехте интервю. Благодаря. Имах да кажа много неща, но ще продължи по-натам. Надявам се това да ви хареса, което каза аз. И се оттеглям от тук. Чао, до нови срещи, отива на море в... къде отиваш, бе? Къде отива, бе? Забрави къде отива. Да, Созопол. Созопол и се отива. После отива на караван, там се с разни хора. Ако нещо ми ядоса, че викам моите хора да ги убива. Но тук най-близко ми е оня врага, мафиота, че дойде да стреля. Айде, чао, до нови срещи. Салам алейкум, аливадерчи, чао. Благодаря и аз за интервюто, бях абсолютно честен. Довиждане, до нови срещи.